Здравейте, аз съм доктор Шеф и днес ще оборим едни от най-разпространените митове, свързани с ботокса. Ботокса е най-популярната естетична манипулация и, за съжаление, появата на погрешни твърдения е неизбежно. Не, ползите от ботокса далеч надхвърлят естетичната сфера. Той се използва за лечение на редица медицински показания, като прекомерно изплътяване, нощно скърцане с зъби, мигрена и други. Не, ефекта на парализирано и безизразно лице се появява само при употребата на големи количества ботокс. Това може да се избегне, като се доверите на професионалист, който ще запази вашите мимики. Не, ботокса не води до пристрастяване. Във всеки един момент вие може да решите да прекратите със своите естетични манипулации. В течение на времето бръчките ще се появят отново, тъй като ефектът от ботокса трае между 3 и 4 месеца. Но повечето от нашите пациенти не желаят да прекратят своите манипулации, тъй като са прекалено доволни от резултата. И не забравяйте за вашите естетични манипулации винаги да се доверявате на специалист.